Ваня Иванов и всички, които гледат този клип. Дано да го гледат сега, харесайте, абонирайте се, споделете и коментирайте. Това е чакаме на така. Днес ще играем въпроси и отговори епизод 1. Така, започваме. Така. Ще направиш ли клип, в който играете футбол с тях? Така. Ами ще направя, може да направя такъв клип. И така. И хора, искам да ви кажа само едно нещо, което е много специално за моя приятел. Искам поне над 8000 души да гласуват за Манчо и за най-много лайкове. Искам той в неговия профил Върбан Иванов да се събере най-много лайкове и можем абонати. Някой път да правим клипове на игри. Следващия въпрос е дали ще правя пародия. Ами, не знам дали ще правя пародия, но мисля, че все още съм малък да направя такава пародия. Мисля, че след 2 години горе-долу, ако си държа така ако сме големи канала, ще направя пародия. И така. Следващия въпрос е дали чакай би си направил канала. Ами това го питайте него, не питайте мене, той си решава момчето. Аз бих се направил канал и ако искате от зрителите, може някой да дойде в Харлец и да участва с мен, но само да ви кажа хора. На лаптопа си нямам никакви игри, само ако влезна в интернет. Да. И ако играя на Cartoon Network, ако искате си носете таблети, лаптопи, каквото искате. Но само да ви кажа хора, на моя лаптоп нямам игри. Следващия въпрос е, ще влезнеш ли в изоставане къща с Ецака, ако да, ще се снимате ли? Ами, не знам къде ще намеря тази изоставана къща, ако намеря, обещавам ви, ще го викнем, ще си направим едно селфи там. И ако можем... Задължително, ако направим тази снимка и не съберем много, ако ще изстриме, ако сте видяли, сте видяли, ако не. И ако можем да вземем и приятелка или приятел и там можем пак да направим. И хора, можем някой път да направим наш канал и може да си поръчат тениски, фанелки, чашки, дори калъфи. Да, ще се опитаме да направим такива калъфи, но дано да успеем. Така, това беше от нас с Цака. Абонирайте се за канала, харесайте видеоклипа, коментирайте долу, споделете го и това е от нас. Днес ще кача един нов клип, как играя няколко игри. Може и той да играе няколко игри, така. И можем да снимаме, можем сега с този клип сега на моя лаптоп да играем някакви игри. И снимаме. Да, ако искаме сега, можем и ще направим. Така. След 30 минути пак ще направим един клип. Да работим сега този клип, да оправим всичко, което ти трябва и ще проверим. Това беше от нас. Абонирайте се за канала, харесайте, споделете и коментирайте. Аре, чао хора! Довиждане!